някъде се е случило голямо престъпление. В квартала Прасенцата има основен закон, че продажбата на бекон е забранена. Този закон е измислен и подкрепян от тираничната власт на кисело мляковерия и костен брод от тъй наречената династия Неделчеви. А има хора, които не са съгласни с закона, като Ал Беконе, човек обвинен за продажба на бекон. Той беше обвинен от Радо Бос, друг член на квартала, с снимка, която показва бекон продаден от битака му. Радо Бос също имаше криминално досие за продажба на бекон. И след разследване и съдебен процес, той беше обвинен за фалшификация на доказателството и беше осъден на смърт. Какво са ти последните думи? Воле, предател! Не! И така, краткият живот на Радо Бос приключи. Ал Беконе твърди, че беконената мафия се разпадна с залавянето на Радо Бос. След